Как те наричат приятелите? Пацо. Ивака. Кой от двама ви е по-голям? Пламен е по-големия. Аз. А по-хубав? Аз, естествено. А по-умен? Пак аз. Кой е по-сериозен? Аз. Той е по-сериозен. Какво си приличате? Характерите ни са много подобни. По желанието за музика и за живот. А в какво се различавате? В годините и в акъла. Може би външния вид. Музиката, хоби или професия? За мен професия, може би за него все още хоби. И двете. Кой те подкрепи за X-Factor? Родителите ни и двамата взаимно. Всички. Кой ще спечели X-Factor? Надявам се ние. Славин. Най-големият провал на сцената? Аз мисля, че провал сме нямали. Когато бяхме Hall of Fame. А най-върховният момент? Лайфа, на който бяхме бягство. Бягство, Веню. Вярваш ли в любовта? Да. Лесно ли нараняват чувствата ти? Да. Не, аз не го позволявам това да ме наранява. Най-голямото изкушение? Забранено. Голямата сцена. Какво не харесваш в брат си? На момент е прекалено светен. Нервак. А с какво те превъзхожда? Той е по-добрият певец от двамата. С чар, може би. За какво му завиждаш? Понякога му завиждам за очите. За нищо. Ние не се завиждаме. Не, сигурно. Да, имам много сини очи. Получавал ли си неприлични предложения от жени? Да. Какво е отношението ти към силикона? Ами... За силикона съм, обаче ако имам приятелка, няма да искам да има такива изкуствени неща по нея. Може би приятно за гледане, ама до там. Кое е слабото ти място? Емоционален съм, но малко хора го знаят. Май нямам слабо място. Какво искат жените? Мъже. Много неща. Бил ли си се за жена? Не. Не, аз никога не съм се бил. Ти ли ухажваш жените или те теб? Зависи. И някой път аз, обаче по-често те ме ухажвам. Трикът, който винаги върши работа. Усмивката. Еми не знам, просто трябва да знаеш как да говориш и как да я впечатлиш. А извинението? Забравих. Ай, пак усмивка. Коя е твоята формула за успех? Вяра и борба. Постоянството. За или против пушенето на обществени места? За. Против, много мразя да ми мириш на цигари. За или против новините на турски? Против. Мария или Алекс? Защо? И двете. И двете, естествено, как ще избера? Зуека или Рачков? Рачков. Рачков. Геро или Малин? Малин. Ами, Малин, защото е в надписа на Пламен, преподавател. Вики, Ками или Пепи? А, Ками. О, там вече и трите може да са ми приятелки, ако искат. Пиано бар или чалга клуб? Пиано бар, естествено. Пиано бар. Какъв спорт практикуваш? Билярда, не знам дали е спорт. Общо съм много спортен, голф, тенис на маса, волейбол, мога да играя в футбол, навсякъде ми бива, обаче голф не е любимия спорт. Твоят стил музика? R&B. R&B може би. Любима песен? Може би All That Matters, Justin Bieber. Запей. You all that matters to me. Yeah, I got my eyes on you. You everything that I see. Какво ще си пожелаеш за новата година? Успех в музиката и кариера. Нова година, нов късмет, музикална кариера и успехи за напред. Защо да гласуват за теб? Гласувайте за нас, защото с брат ми наистина имаме още какво много да покажем и можем да се развием и след X-Factor. И ще го направим. Защото има смисъл. Пожелай нещо на господаря на ефира. Винаги бъдете така готини и позитивни. Еми, пожелавам да са все така забавни, да продължават да ни кефят, защото аз много им се кефя. И много успех. А сега на фенките. Да продължават да вярват в нас и искам да им кажа, че много ги обичам. Обичам ви. Намигни.